И така видяхме Летро. Брат, какво става? Метро. Last Light. Така мен ме грабна как изглежда тази игра. Надявам се и зрителите са разбрали какво точно се, за какво точно става въпрос в играта. Каза ли всъщност, че е Руснак? Персонаж. Артьом, да е Руснак. Артьом. Цялата история се развива в Русия, по-точно Москва. Супер. Няма да пиете алкохол като Руснак. Не дайте никога. Сега, нали, знаеш, first world problem за Руснака е I have only one bottle of vodka and I want to get drunk. Да. Графично, визуално играта е новичка, което ще рече графиката трябва да е ниво. Те са ни го казали от A4 Games. Mm-hmm. Като цяло, това е, графиката си на ниво, да. Визуалните ефекти са страхотни. Твоите крайни впечатления от Metro Last Light? Какво ти кажа? Играта е изпълнена с доста екшън, действие, не е напрегнато чак толкова върху... Няма толкова затормозяващи сцени с история, просто самата игра в процеса, докато играеш, ти разказва всичко. И което е много хубаво нещо, не те затормозява с излишни клипчета, които са само едни диалози, водещи между главните герои. Ще обиколите почти цялото, целите тунели на метро. Има доста интересни, доста добре направени нива, дизайна на нивата. Сами ще забележите, ако пожелаете да играете. Като цяло това е. Наблегнато е доста на звука на играта, в смисъл аудиото, което е доста добре за една хорор игра. Няма как да направиш, да вносиш на играча ужаса, който може една добре направен реф или, както споменах, кръчета на хиляди паяци, които наближават към теб. Мисля, доста добре е направена играта и я препоръчвам на всички, които обичат този тип игри. First person shooter, хорор елементи и малко мистерия. Супер! Янко. Наши аз какво замисли, братле. Другият човек, който познавам с това име, е Янко Браснаря, братле. Нали? И аз за това сетих. Да. Много се кефи, като изкара тази песен, викам. Да, но аз помолил, аз ги познавам малко преди това, тия маймуни. Те няма как да ни гледат, защото са пияни сигурно вече, но да. Янко Браснаря е другия човек, който познавам. Осъзнаваш ли, че с сътворяването на тези две ревюта, така, ставаш част от Dream Team на Africa TV, по League of Legends. Надявах се. Да, по League of Legends. И вече задунка, ако ме гледа, имаме си топ в Africa TV отбора. Аз мога да играя навсякъде, бъде, нали? Трете е ясно, ама... Долу ще играя Мечока. Мечока. Задунк саппорт. Значи нали Мечока е керри. Керри. Зодунг ще е саппорт, Керхай ще е примерно мид, ако мога да играе мид, защото аз не знам какво точка да играе. Ти си топ и аз съм джунгъл, примерно. Мога ли да ви задам аз един въпрос? Може, разбира се. Кой ви е любимия джунглър? На мене? Да. Не ме питай, защото много ми е тъп отговора. Warwick ми е любимия на мене лично. Макар че той е... Леко изпаднал. Да, леко изпаднал. Но ако знаеш как да го играеш, изкарва игри. Бе, аз го знам, ама чак да изкарва игри. На моята лига може да ги изкара, братле. Да. Така... Керхай ще е ламер, твърди за дунк. Да, ми това, значи станахме много ламери, братле. Кер ще е мажоретка, братле, отговарят от Dota 2 канала. Така, той има само Warwick. Не, имам и Евелин, имам и Джарван сега си купа, и Зак си купа. Нямаш Джарван? Не. Така че правим Демасия тим. Да, е Демасия тим. Всъщност те кои са Демасия тим? Джарван, Лукс. Гарен. Гарен, да. Е, толкова го мразам. Аз много ги депресирам, братле. Галио. Ай да, Галио. Вижте как ги знаеш, братле. Искаш те майндфъкна, братле? Сега са един въпрос на деста. Искаш те майндфъкна? Да. Кои са двама братя в League of Legends? Двама герои? Братя. Да, братя. И общо взето винаги си съперничат на една и съща линия, топ, която ти много харесваш. Слава. Съперничат. Насус и Рейнтон.
Браво, бе! Значи тук ще си подпечата нашия платинен договор, братле, с Афака ТВ. Знаеш, аз не се подписвам на хартия, братле, аз бия печати само на платина. Изрязвам така. Дължа ли нещо? Винаги, живота си. Добре, това беше всичко от мен и от Янко, поне за този епизод. Очаквайте още много интереси от него. Като ни е давано обещание, не е задължително да е следващия епизод от Playboy Mansion. Като излезе нов. До тогава аз всъщност не мога да очаквам друга игра за бъдеще от тебе. Ми, по-големите заглавия, както и заглавия, които значи, следва да излезе Watch Dogs, която е една много обещаваща игра. Знаете, отворен свят, както казах, фен съм доста на GTA типа игри, така че това ще ми е първо. Това ще е приоритет. Да. Добре. И вече всичко друго, което е интересно на самата аудитория, и да, също мога да измислим някаква такова да пускате реквести. О, искам да видя да, интервю, да, той се интервю, боже. Ако събера достатъчно хора, които искат да се направи ревю на даден екран и разбира се ви хареса това, което правя, няма никакъв проблем, ще направим едно ревю. Да. Добре, време е да кажете чао и аз да кажа чао на Янко, поне за този епизод, защото тук до мен трябва веднага да седне No Thanks, който така, нали ви казах, че ще ни води на тъмно и мрачно и важно място с неговите игри. Също това е неговия YouTube канал, не си мислете мръсоти. Веднага след това, както сме на вълна, гадни неща, ще наблюдаваме и един доста неприятен двубой между Giant и Бате Тошко, които така мислят да ни направят и матч за OnFest, последното издание, където за съжаление Giant беше супер фаворита, но в същото време Бате Тошко така показа защо ролчовете са имат нужда да се нърфнат. И така, чао от Янко, също беше изключително приятно и голямо удоволствие, че присъствах на вашето предаване. Знам, до мен е голямо удоволствие вини. И до следващия път. Да, до следващия път, когато така ще ни предоставиш още поредното си готино интервю. Време е No Thanks, ако ни чуваш, приготви се, идвай тук.